Нашите родители. В дома за първи път сме видели и усетили светлината и топлината. Светлината в очите на мама и топлината на бащината ласка, защото именно родителите ни винаги са еднаква сила, винаги са ни обичали. Понеже ние сме тяхното продължение във времето. Ние сме тяхното начало. Те за нашето начало, а ние продължението ви. Какво са те? Домът е мястото, където човек се чувства сигурен. Това е мястото, където човек получава обич, топлина и закрила. Човек без дом и семейство е като дърво без корени. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Гласи петата Божия заповед. Семейството си се научи да вярвам, че няма невъзможни неща. Научих се да имам надежда, че се случват чудеса. Научих се да имам доверие и как да вярвам в любов. Семейството е опора, основата на която стъпваш, за да поемеш своя път в живота. То е там, когато няма на кой друг да се облегнеш и винаги ти помага. Това е пръчката, държаща лозето, изправена и подкрепяща го да расте право нагоре. Ще порасна, ще дойде денят, в който ще напусна родния си дом и ще се срещна със света. Ще приоткрия себе си и ще разбера кой съм. Но за да започна това пътешествие ми е нужна подготовка, а семейството е много добър учител. Семейството е свещен кръг, образуван от обичта и грижата. Семейството е синоним на взаимна любов, разбирателство, топла грижа и добрина между родители и деца.
Семейството е училище на любовта. Любовта е силна тогава, когато не се възгордява, когато не се гневи, когато търпеливо изчака, дори когато мълчи. Любовта всичко прощава. За да бъде семейството щастливо, поставете доброто за основа на думата си, мъдростта за ограда, истината за светило и любовта за украшение. Само тогава хармонията ще бъде думът ви. Нашите послания продължават с песента за семейството. Изпълнява вокална група към частно основно училище образователни технологии. Ръководител Божана Дамянова. Благодаря.
благодаря за сладките спомени на моето детство. Да ти благодаря за мечтите, които помогнаха да станат реалност. Да ти благодаря за куража, който ми даваше в миговете на изпитание. Да ти се извиня за всичко, с което неволно те наранявам. Да ти пожелая много щастливи дни и да ти кажа, че винаги ще имаш специално място в моя живот. Благодаря ти! Чуваш ли се, мамо, че те галя? Едва потрепва кичурите пъсти. Не смееш даже поглед да преместиш, от страх да не прогониш топлината в ръката ми, която толкова често е затръшвала вратата. Не се страхувай, мамо. Порасна непослушното момиче. Аз знам, че можеш. Затова прости ми, че не разбирах колко те обичам. Сълзи неведнъж си ми желала да бъде дъщеря ми непокорна. Е, нека бъде, нека е такава и нека грешките ми да повтори. Един ден моите сълзи ще покапят под първата и ласка мълчалива. А знам, че този ден ще дойде и като теб ще чакам мълчаливо. Нашият музикален поздрав за майката е песента «Молитва». Thank you.